Защо на България е необходима президентска република? Отговор на този въпрос търси книгата «Проваленият парламентаризъм». Тук Слави Василев разглежда българската съвременна политическа система, прави анализ на различните конституционни модели и посочва какъв според него е изходът за България. А сред засегнатите от него теми са какъв е контекстът на управлението на държавата. Три десетилетия след приемането на новата конституция. Каква е истината за българския парламентаризъм? Какви ви са дефектите на народния парламентаризъм и как ще постигнем промяна. Проваленият парламентаризъм е книга дело на един независим коментатор, анализиращ българската конституция и породените от нея политически реалности.